Здравейте, приятели! Аз се казвам Божидар и ще започна да качвам клипове в YouTube за FC25. Първото ми видео ще е как ви показвам отбор и ще изигра един матч 2. Ето ви моя отбор. Започнах преди 2 дена и мисля, че се справям добре за 2 дена. Купих си Белингам, Мане, Карлес Пуйол го взех и така. Играя на 4-3-3 атак. Може да изигра един. Да, мога да игра. Искате ли в следващото видео, долу под коментарите, да ми напишете какво искате да игра. Сега ще изиграм няколко матча и ще видя какво. Другия път може да искате на друга игра. Например на коя? Не. Вие ще напишете отдолу под коментарите. Няма да давам идеи. Искам сами да ми кажете. Да знаете, Brawl Stars нямам, така че Brawl Stars не мога да играя. Преди я играх, но сега вече ми стана много тъпо. Имам акаунт, но не мога просто. Скучно ми. Както видите, сега фаул няма ли тука? Сега атака за нас. Подаване. Хубаво подаване. Удар. Блокиран. Втори удар блокиран. И трети удар. Гол. Много тъп гол малко. Вързан гол да е. Какво ще направи? Като е така играта. Сега кака подава към Мане. Мане с финт. Изстрел, гол. Мане отбелязва. Мане принцип мога да го игра като нападател. Но имам нападател. И не искам просто. Кака. Сега подаване. Подаване към нападателя. Изстрел, гол. Аз много не играя. Просто сега събирам за по-добър отбор и като стана по-добър отбор сигурно ще почна. Но не, по-добре сега да почна. Чакна. Белингам с удар и гол. Белингам го апгрейднах на 15 левел и го апгрейднах 2 пъти. Беше 101. Взех го за 15 милиона и нещо и го апгрейднах за 103. Сега гол. Както видите, аз не съм много добър.
предишния ми профил ми го баннаха. Имах Бекъм 109, Кройф 112 оварат си го бях апгрейднал и Гулит 110. Ми го баннаха и сега съм от друг профил. Ако не ми вярвате, може да видите, като напишете Божи 79, може да видите, че имам. Не Божи 79, Божи 75, като напишете, може да видите. Тук има ли? Удар на Белингам и гол. Принцип, аз съм на 11 години и игра в FIFA. Фен съм на Левски. То няма принципи на ЦСКА съм фен. И на двата отбора съм фен. И двата отбора са добри. Ту Левски, ту ЦСКА. А когато играят Левски и ЦСКА съм 50 на 50. Най-много съм за Левски. Вижте, мога да поигра нещо. Да видя да вземат някъде джемове. Я чакайте. Аз имам такова. Ще изиграя сигурно Versus Attacks и още един матч и видеото сигурно ще спре да. Пак също. Принцип, някои хора си не я харесват вече. Играят Brawl Stars, мен все още ме кефи играт. Принцип, ако добавят карта на Стоичков и на Бербатов над 107 оварат, българите и другите ще почват много да я играят. Имаме една карта на Стоичков 105, която е доста добра. Аз я имах на стария ми акаунт, но както казах, баннаха ме го. На Бербатов имах една карта, но не я продадох, защото ми оставаха 15. Оставаха няколко милиона до Кройф. Не Кройф де. Оставаха ми просто няколко милиона и го продавах и си купих 112 някаква.
Ще играя още един Wars Attack и мисля видеото да спре до тук. Ще ми е приятно да запознаем в коментарите, да ми кажете как се казвате, на колко сте години, ще бъде приятно. И за напред, ако искате, мога да качвам пак видео. Ако ви искате. И всяка седмица нещо. Още ще ви кажа. Ето, карах го. То е много хубаво да не пропускам. Както винаги пропускам. Защо ми подаде? Нещо. Без това го вода. Принцип, аз с FC се запалих отванко. Другото видео ще се опитам да съм поне 103 overall. Oh, what the fuck? Това ще е от днешното видео. Ще се радвам, ако ви е скефило, и до другата неделя. Или събота. Сигурно ще качва събота и неделя. До скоро. Чао.